ако някой поради съзнанието за Бога претърпява оскърбление, като страда несправедливо, защото какво похвално има, ако понасяте търпеливо, когато ви бият за престъпленията ви. Но когато вършите добро и страдате, ако понасяте търпеливо, това е угодно пред Бога, защото за това сте и призвани, понеже и Христос пострада за вас и ви остави пример да следвате по Неговите стъпки. Амин. Днес искам първо да ви поздравя с честита нова година и с честит Йорданов ден. Днес е денят на Богоявление. Днес света празнува Богоявление. Днес светските хора отиват в реката, за да изкарат кръста от водата, който е хвърлен от православния поп. Това го вършат векове наред, която тая традиция вършат за здраве и благословение. Това е за света Богоявление. Но истинското Богоявление, което описва в Матей 3 глава от 13 до 17 стихове. Там, където Христос дойде от Галилея в река Йордан, за да се кръсти от Ян Кръстител. Не, че Христос е имал нужда да се кръщава. Дори Ян Кръстител го възпираше, казвайки: аз имам нужда да се кръстя от тебе. И ти ли идваш при мене? Но Христос му каза: остави ме сега, за да изпълня всичко, що е право. Тогава Ян Кръстител го остави и Христос се кръсти с водно кръщение. И когато Христос веднага щом излезе от водата, Святия Дух слезе като гълъб върху него. И тогава дойде един Божий глас от небето, който казва Матей 3 глава в 17 стих. И ето глас от небесата, който казваше: този е възлюбеният ми син, в когото е моето благоволение. Ето защо се нарича Богоявление, понеже дойде Божия глас от небето. И това е първото явление на Троицата, на Бог Отец, Святия Дух и Исус Христос на едно място. Да, с това водно кръщение Христос ни остави пример, за да можем да последваме Христовите постъпки. Именно за това днес искам да се спрем в 1 Петрово, 2 глава, в 21 стих. Защото на това сте призвани, понеже Христос пострада за вас и ви остави пример да последвате по Неговите стъпки. Днес нашата основна тема ще бъде: ние сме призвани да ходим по стъпките на Исуса Христа. Тъй като все още сме в началото на новата година, ако през миналата година ние не сме ходили по стъпките на Исуса Христа, т.е. ние не сме ходили, често не постихме, често не се молихме, често не посещавахме църква, често не общувахме с Бога, ако през миналата година ние не помагахме на ближния, нека през тази новата година да ходим по стъпките на Исуса Христа. Да ходим по стъпките на Исуса Христа с повече вяра. Да ходим по стъпките на Исуса Христа с повече любов. Да ходим по стъпките на Исуса Христа с повече дръзновение. Да ходим по стъпките на Исуса Христа с повече молитва. Да, за да можем да вървим по стъпките на живият Господ. Нека през тази нова година да имаме повече време за Бога. Ако миналата година нямахме време за Бога, насърчаваме тая година да имате време за Бога, да дойдете пред Бога и да кажете нуждите, да кажете проблемите, да си кажете страданията, защото имаме Бог, който слуша и възнаграждава онези, които идват и се молят пред Бога. Но знаете ли, братя и сестри, много хора смятат да вярваш в Господа, това е достатъчно. Други казват да си добър, това е достатъчно. Има хора казват, има и добри дела,
това ще ти бъде достатъчно. Но искам да ви кажа, че това не е достатъчно. Но днес е достатъчно да ходиш и да вървиш по примерът и по стъпките на живият Господ. Знаете ли, много вярващи стартират своето призвание да ходят по стъпките на Христа с много шум. Да, много вярващи стартират своето призвание с много хваление, стартират своето призвание с много дръсновение, с много ревност, с много любов. Но след известно време ние виждаме хората бавно по бавно започват да губят желанието да последват стъпките и примера на Христа. Да, хората започват бавно по бавно да губят желанието, да губят ревността си, да губят любовта си, хората губят дразновението си, да ходят по примера и по стъпките на Исуса Христа. Като че ли онази първоначална искра започва в тях бавно по бавно да изгасва. Но днес ти и аз сме длъжни да вървим по примерът и по стъпките на Христа, защото ние сме призвани да ходим по неговите стъпки, за да даваме много плод. Ако през миналата година нямахме добър плод като християни, тази нова година Господ изисква да имаме добър плод, плод, който да трае за вечен живот в Христа Исуса. Понеже Яна 15 глава, 1 и 2 стих, четем Словото на Бога. Аз съм истинската лоза и Отец ми е замеделец. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, той я отрязва, и всяка, що дава плод, очиста я, за да дава повече плод. Затова, ако през миналата година нямахме добър плод като вярващи, нека тази година да имаме добър плод. И какъв плод трябва да имаме като християни? Много вярващи смятат, че да даваш много плод е да водиш хора до покаяние. Много вярващи смятат, че да даваш много плод е да правиш милостина, да даваш десятък, да правиш добро, да нахраниш бедния, да напоиш жадния. Знаете ли, обаче това са само дела от нашата вяра. Но истинският плод, който трябва да има всеки, който се стреми да върви по примерът и по стъпките на Исуса Христа, първо трябва да отразява Христовия образ. Какво значи това? Да отразяваш Христовия образ. Това значи да бъдеш като Христос. Това значи да се държиш като Христос. Да бъдеш смирен като Христос. Да бъдеш покорен като Христос. Да бъдеш любящ като Христос. Да бъдеш милостив като Христос. Да бъдеш застрадателен. Да бъдеш жалостив. Да бъдеш дърготлив. И най-вече да бъдем кротки по сърце. Защото сам Господ Исус казва от Матей 11 глава 29 до 30 стихове: вземете моето иго върху си и научете се от мен, защото съм кротък и смирен на сърце, и ще намерите покой на душите си. Защото моето иго е благо и моето бреме е леко. И днес всеки, който иска да ходи по стъпките на Исуса Христа, първо трябва да вярва. Ако през миналата година нямахме достатъчно вяра да следваме Господа, нека през тази новата година да имаме повече вяра, да следваме живият Господ. Защото Евреи 11:6 се казва: а без вяра не е възможно да му бъде угоден човек. Защото който дохожда при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тия, които го търсят. И тая вечер, ако искаш да бъдеш възнагражден, трябва да следваш своя Господ с вяра. Да, на второ място, който иска да ходи по стъпките на Исуса Христа, трябва да се отрече от себе си и така да последва Исуса, нашият Господ Исус Христос. Понеже Марк 8:34 се казва: и повика народа заедно с учениците си и рече им: ако иска някой да дойде след мене,
нека се отрече от себе си, нека дигне кръста си и така, нека ме последва. Какво значи да се отречеш от себе си? Това означава човек да се отрече всеки ден от стария си начин на живот и да следва Господа всеки ден. Да, на второ място да се отречеш от себе си, това означава да умъртвиш телесните си части, които воюват против душата ни. Понеже Колосяни 3 глава 5 стих се казва: затова умъртвете природните си части, които действат на земята: блудство, нечистота, страст, злопощявка, сребролюбие, което е идолопоклонство. На трето място, да се отречеш от себе си означава да живееш по духа и да умъртвяваш своите плътски страсти. Да, понеже в Римляни 8:13 се казва: защото ако живеете плътски, ще умрете, но ако чрез духа умъртвявате телесни действия, ще живеете. На четвърто място, да се отречеш от себе си означава да следваш Исуса Христа. Понеже Матей 9:9 се казва: Исус като минаваше оттам, видя един човек на име Матей, седящ в бирничеството и рече му: върви след мен. И той стана да го последва. Днес Господ Исус ни казва: върви след мен. Нека всеки да остави стария си начин на живот през тази новата година, да остави стария си аз, да остави стария вас, да остави всички свои стари навици в старата година и през новата година да вървим и да следваме Господа с нов глас, за да бъдем ново тесто в Христа Исуса. Тоест, за да можем да бъдем нов човек, защото не може с стар глас да вървим и да следваме Господа. Ако през миналата година имахме в нас глас на омраза, глас на престителност, глас на завист, глас на лъжа, ако през миналата година имахме в нас глас на егоизъм, глас на самочувствие, глас на алкохолизъм, глас на раздори, глас на лицемерие, ако през миналата година ние имахме в нас глас на гняв, глас на ярост, глас на срамотна уста, глас на високомерие, през тази нова година трябва да очистим стария глас, за да можем да бъдем нов човек и ново тесто. Понеже 2 Коринтияни 5:17 казва: зато ако е някой в Христа, той е ново създание, вещото премина, ето всичко стана ново. На трето място, да съблечем стария човек от себе си, за да вървим по стъпките на Господа Исуса Христа. Ефесяни 4 глава 22 стих се казва: да съблечете относно по предишното си поведение вещия човек, който тлее по измамнителни страсти. И днес достатъчно сме живели през миналата година в стария човек. Достатъчно сме живели по стария начин, по старите навици, по стария помрачен ум. Време е през тази нова година да следваме призива на Христа с нов ум, да следваме призива на Христа с нови разсъждения, да следваме Господа Исуса Христа с обновен ум, да следваме Господа с просветлен ум, да вървим по примера и по стъпките на Исуса Христа. Защото 1 Петрово 4 глава 3 стих се казва: защото доволно е миналото време, дето сте живели така, както желаят да живеят езичниците, като сте прекарвали в нечистоти, в страсти, в винопиянства, в пирувания, в опивания и в омразни идолослужения. Днес Господ Бог ги изисква през тази новата година да се стараем искрено да следваме примера и постъпките на Исуса Христа. През тази нова година ние трябва да положим старание и да прибавим на вярата си твърдост. И тогава ние ще преуспеем
в нашия живот. Обаче, ако през миналата година следвахме Господа с колебание, ако през миналата година следвахме Господа с съмнение, ако през миналата година следвахме Господа с неверие, с роптание, с несериозност, с подигравателност, ако следвахме през миналата година Господа с несправедливост, за това ние нямахме успех в нашия живот. Да, понеже през миналата година ние следвахме Господа с колебание. Да, понеже през миналата година ние следвахме Господа с неверие, с съмнение и затова нямахме добър успех. Затова през тази нова година не поглеждай назад, а всеки, който тури ръката си на оралито тази година, да не поглежда назад, а да върви по стъпките на Исуса Христа. Нека тази година всеки един от нас да загърби стария си начин на живот, да загърби старите си навици, да загърби старите си помисли, да загърби старите си страсти, да загърби старите си амбиции, да загърби стария си аз, да загърби старите си пожелания и да започне през тази нова година да вървим по стъпките на Господа Исуса Христа, да вървим по стъпките на живият Господ с нови мисли, с нов ум, с нови цели, да вървим по Господа с нова надежда, с нова мисия, да последваме стъпките на Исуса Христа. Понеже 1 Ян 2.6 се казва, който казва, че пребъдва в Него, сам е длъжен да ходи, както е ходил Христос. И днес, ако ние пребъдваме в Господа, ние сме длъжни да следваме по стъпките на Господа през тази нова година с нова вяра, вяра като на Авраам. Затова тази нова година всеки е длъжен да върви по стъпките на Исуса Христа, за да има добър успех в своя земен живот. Затова нека днес, от тази нова година, да разгледаме в живота си как следваме Христа. Задайте си въпроса, аз как следвам Христа. Ако през миналата година нямахме време да следваме Исуса Христа и се лютахме като овца без пастир, нека от тази нова година да следваме Господа Исуса Христа. Да следваме Господа подразновенно, да следваме Господа по-любящо, да следваме Господа с по-горещо сърце, да следваме Господа с по-огнено сърце, за да можем да вървим по примера и по стъпките на Исуса Христа. Първо Петрово, 1 глава, от 13 до 16 стихове четем Словото на Бога. Затова стегнете ума си, бъдете въздържани и имайте пълна надежда за благодатта, която ще ви се даде, когато се яви Исус Христос като послушни чада. Не се съобразявайте с първите си страсти, които имахте във време на незнанието си. Но както е свят този, който ви е призовал, така бъдете святи и вие във всичките си постъпки. Защото е писано, бъдете святи, понеже аз съм свят. Затова, нека от тази нова година всеки да вземе сериозно решение да последва постъпките на Христа. Време е през тази нова година да дигне всеки кръста си и да последва постъпките на Исуса Христа. Тоест да очакваме в Господната трапеза, за да възпоменаваме онова, което Христос е преминал. Ако през миналата година не си участвал, насърчавам те, тази година имай време за Бога, следвай постъпките на Бога, приближи се до тялото на Бога, участвай в страданията, за да може, когато дойде Господ, ти да го възпоменаваш. Да, да участваме в водното кръщение. Да,